Кака, дай моето. Имаме днеска. Дай моето. Къде? Ой, там. Имаме днеска видео с кушата. Чакай, още не Днеска сте пак в нашото канал. И ето. Купихме ги. О, защо показа? Оня ден. Седна, иди. И ето. Вчера с кака ги учени за Вчера. да. И аз имам табалатка се купих. Не е табалатка, седна. Много ме драме, жари, махай се. Ото той пиричета. Ама само, че липиш. Ето вижте какви имам. Имам Те са моите. Знаем. И най-липят. Те са липи на кака ми. Най-липят ето. Много липят. Те са най-много липят. Той много липи моето. И авокадо, като го миш. Ама той налепи, те са налепят. Вътре имаше той към динозавър. Виждате ли тук бял? Вътре имаше динозавър. Като се пипа той много твърдо. Добре. Ето вижте колко дават се. Аз с тебе няма направя. Не дей да правиш. Тогава ми върни кушетата. Дай поне да покажем колко лепят. Налепят. Много кръчни. Ето като ги